Do you speak English? I do. Говорите ли английски? Скоро ще ви се наложи. Очаквайте през септември Английският съсед. Новият сериал на Българската национална телевизия с участието на любими актьори Татьяна Лолова, Кръстил Афазанов, Николай Урумов, Ирен Кривошиева, Валентин Танев, Виляна Петринска, Румен Угрински със специалното участие на Лесли Грантъл. Гледайте филма на режисьора Дочо Буджаков по хитовия роман на Михаил Вешин Английският съсед. Очаквайте го всеки петък през септември.